Здравейте YouTube, аз съм Дъбс и да, този клип може би ще сетите ли по заглавието какъв ще е. И да, това ще е пранкване на първа част на пранкване в моя сервер, в който ще пранкнем не кой да е, а династията Шопов. Е, това е неговата... С помощта на анонимния тип. Неговата къща. И ти ли ще помагаш ли? Ще помагам ли? Добре, почваме с таклата. Дум-дум. Почваме да пранкваме, брат. Глей. Ето тук ме стои малко място, че е тук да влезем, нали, да има място. Значи искам тук да снимаш нещо. Ма сега в момента снимам. Сега прави и продължаваш да снимаш. Идвай. Окей. Чай тук, че в момента пранкваме неговата невероятна яка къща. Не, тя къща си е добра, обаче ние пранкваме, защото сме яки пичове. Защото сме корави копалета или нещо такова. Какъв беше ония вид, че го забрах. И само да кажа, ако случайно учите в интелекта в Плевен, ще бих казал, че госпожата по... Кунка. Не кунка. Госпожата точка по... не по какво да е, ами по шибаната микроекономика е пълна бърша. Да, повече няма коментираме. Мърша е, да не умре човек, често ти казвам. Ела тук да снимаш най-важното нещо, което правим. Чай, че пранкваме. Много е важно. Няма как, че сме ние. Ще кажа, че някой крипър е обратното на гръмване. Искам да дойдеш тук, веднага. Сега чай, че ще се опита тук някакъв пясък да му убие. Анонимният тип те чака. Ма всякъде заравите, виж, явиш отвътре как е. Виж, каква му е крива главата само. Ти си анонимният тип, нали? Знаеш. Тук ли си? Тук е Адидас, тук ли си Адидас? Абе, ела тук като ти говоря. Добре, знам, че написала династията, знам къде. Ванко 12, къщата на династията за Гей Плевен Рълс. Окей. Точно така. Това е добро, много добро. Чакай, атаманата прибие. Катамана с мотиката, абе махни се от тук, бе, Мангасул. Абе, така са робът стъкла. Не му чупириш това човек. Ти какво правиш в момента? Пранквам, не виеш ли? Аз не знам какво означава това. Да, сега ще кажеш. Не разбирам от Майнкрафт. Стига бе човек, стига да вил, не му чупириш, сериозно. Тук има и железо, бе. Извиняй бе, искам, че някой ми пише по Фейсбук. Той е то Билян на майка му под този педерас. Да му усерна майка му в устата. Пълен букук. Аз чай, че се пранкнах тук. Какво правим Шоповата къща? Ми пранкваме, не виж ли? Това се подкепи. Абе, не знам какво означава пранкваме, бе. Ти ме умен ли си, бе? Давай. И аз не знам какво означава. Ти ме умен ли си? Какво означава пранкване, бе, бат? Ние не знам какво означава, само го пранкваме, нали? Виж как си легнах, ти си ме заровил. Така, чай, че пранквам втория етаж. Пристигни сте ли го вижте, мана човек, че ще ти кажа. Абе, не мога излея от тук, бе. Така... Така. Солидно си пранкваме тук така в средата. Трябва да става. Малко ще разнообразим. Трябваше да взема и камъни, други глупости, ама просто съм... Защото знам, че има хубава кирка и за това ще го правя това. Не искам да съм толкова мил с него. Омага, човек. Коментираш ли го? Кое? Което е в чат. Не можа вече. Ти си пълна шматка. Тук що той каза, че Гершо е шматката, това Гершо е той. И да, той е шматка. Наистина. Точно така. Анонимният шматков тип. Какво ще кажеш, Ватца? Какво да кажа? Ти трябва да кажеш нещо. Какво да кажа? Два човека гледай се, 100% ще му стане лошо. Здравейте. Не, просто нещо трябва да кажеш. Здравейте, вие сте с нещо градско. Слушай, вие сте с нашото градско предяване. И аз съм болен и няма ходя цял месец на седмица. Ще упражнява как да прави чайка. Да. Моля, покажи чайката, господин, не знам си кой. Не мога, ти си анонимен. Не мога. Аз на анонимен хейтър няма правя никакви чайки. Господин Dubs Production, моля направете чайката. Вече съм Dubs Play for the win, бе. Няма значение. Да сме живи и здрави. Той ми пише в чата, бе. Ти ли си, бе? Не. Династията пише. Мале, троши наред, троши. Какво пише? Какво пише, човек? Тук ли сте? Той звъни. Не му дигайте.
Давай да му правим къщата бързо. Не бе, ти какво ще правим? Дай да изчезваме, какво ще Давай, правим? задухваме, не сме били тук. Само гледай, не гледай. Аз ще пранквам отвън. Абе, престани, че не може зле, престани пранк. Не знаеш да не чупиш нищо, бе. Престани, бе, човек. Има умен ли си? Беше помисли, че ти, като ми табелата. Айде, престани, ама налагаш. Ами тогава стига си махал пранка, бе. Стига си махал пранка, ти ма умен ли си, бе? Какъв искам да направим нещо? Няма да правиш нищо, махай пранка, ти ще махнеш табелата, гад мръсно. Аз ще ги сложа пак. Айде, пак ги наслагай и да видиш какво ще направя. Бързо, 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 влезна. Изчезвай. Майко! Прибрах си табелата. Сега ще го следим реакцията отдалеч. Четах да добавим правителство на Луди. Идвам ти на гости. Добре, тук е. Браво, династия, ти си номер 1 пълен негон. Какво сте направили, бе? Първата реакция. Не, какво ще направили, бе? Ало, Ало, за какво говорим, Какво бе? сте направили? в смисъл? В смисъл, ай не се правете. За какво говориш, бе? Аз нищо не съм направил, човек. Физи, където Да, имаме бе, двойки, бе, бе. какво? О, файмак ни пъти, бе, стига се прави сега. Какво искаш, бе, човек? Боби, Аз сега какво ми влезна. прави пред къщата, а? Кой? Боби, Боби! да. Той къде? Боби, бе, Той човек. сервер ли е? Не Боби, а то анонимен. Какъвто е там. Кой? Оф, той ми глен леки. Анонимния ли е? Абе, какво искаш, бе, човек? Анонимния алкохолик. Ма за какво стана въпрос? В смисъл? Не се прави, човек, моля те. Аз Абе, ли? Бе? какво искаш, бе? Не, аз. Абе, за какво говориш? Ти ма умен ли си, бе, човек? Моля да свириш на пиано. Това ти... Спри се, бе. Какво за праса на луба, човек? Някой ми е служил пясък навсякъде в къщата и всичко е развалено. Е това. Какво? Аз ще ми гръмна крипър в къщата, бе. Не Пясък ми са му интересува служили. твоята къща. Ай, аз Какво ме я тия интересува право твоята? си отворен. Гледай тук и умрех даже. Пред Ме къщата. интересува. Ева, верно ти е тъпо в къщата, човек. Какво? Помогна ли? Не. О, бе, ако щеше. Ма какво бе, човек? Аз искам да помагам, той ми се прави на интересен. Бе, Какво е станало тука? чушка малко. Деца, в момента си не видим. Ай, Абе, престани ма телепортваш пъти, бе. Какво викаш? Какво за мене? В момента си не видим. Аз ли, бе? Забравя да си махнеш отварят. Абе, престани, бе, човек. Убий го това грозник. Бати, вие сте бати хората, човек, често си казвам. Абе, какво стана на тази врата, бе? Бил съм... Вали, дай се махна от тази гора, ние събрахме достатъчно дърво. Чули? Абе, човек, я отвори тази врата, бе, какво стана? Аз не съм бил кора. Някой се признае ли кой го е направил? В смисъл? Ов, човек, никой ти се не е разправал с къщата, бе. Еми тогава откъде го има този пясък, бе, човек? Еми, представи си, публикува, бе, това. Дай обясни ми, откъде го има този пясък? Какво? Ела ми помогни, убия един паяк, че тук направо стана лудница. Добре, идвам. Бързо, Добре, бе. А тя съм още в гората. бързо, бе, бързо, като ти говоря бързо. Добре, бе. Ще мана вече. Кой ми слага от... Деца, ай спри ми, човек! Какво? Виждам те къде си! Къде съм? Отстрани! Не е верно. Аз Да, бе, само малко! Аз плавно ми гледам, бе. Сега тук бием един крипър смотан. Опа, опасата ми. Помагаш му! Ще гръмне, ще гръмне. Няма гръмне, бе, толкова. Ми помагам му ни. Ще думне, бе, човек. Бе, няма да думне, бе. А те тук с 1000 човека, бе. Айде, аз си казах, че няма да думне. Гледай го, невидимия. Къде раз се не слагал този пясък, бе? Какво бе, човек? Ба, ти... Какво искаш? Сега съм ти виновен за нещо. Поне си признай кой не слага този пясък тука. Ай, аз съм го я сложил. Ай, какво? Аз съм го сложил. Защо? Защото аз съм виновен.
Защото си виновен. Даже аз бех плезнал да троша пясък. Какво се правиш на лодка? Всички знаем кой го е служил наистина. Кой го е служил, бе? Ти? Аре, Не. пранкваме, а? А? Аре, пранкваме, а? Какво? Гершуин е виновен, да знаеш. Сам си го каза. Той сам си призна даже. А, за мен ли говориш, бей? Еми, кой е Гершуин? Те, как се правиш са на луд? Ма за пенсия ли или? Или за заплата? Анонимен дивак. Човек, донеси ми малко дръвце. Ела, покажи как се прави къща. Ти за много анонимен ли се мислиш, момче? Абе, не ме налагай, бе. Тебе ли, бе? Леко, че си тръгнал да ме биеш. Затворих си и вратата даже. Не знам, обаче вече ме дразнат. Леко, че династията е излезла. Аз ти става династия, тебе па не ти ли писна с това, бе, човек? Не. Това е едно тъпо, да знам. В смисъл на якости, ама шопето не знам дали го кефи. Чопа е тебе кеф или да се спираме? Какво ме стана на къщата, бе, човек? О, мага! Към вас. Но не те видях отстрани как ги слагаш. Какво слагам, бе? Ей, някой ми е взел отварка за Invisible. Ти не си бил, бе, бог яхве. Естествено. Ела, ма снимай си А, пак, да аре. отивам да легам. Аре, сега ме върни, човек. Ще Какво ще ти... върна, бе, човек? Яхве, Къде съм аз, бе? Здрасти, какво става? Снимаш ли ме? сега ще снимам, човек. Снимаш ли ме, те Не питам, бе? много дрей, бе, помио. Не, тук не пие в тия арена. Ела на арената, поне да се разберем Ай, какво да, е. ай, Чакай си остава всичко. ай. И не ходи след мене. Добре, бе, ай. Ай, чакай. Когато с мода на газ излизам от този сервер. Ама, ние ще го изчистим, бе, аз бях, бе. Не знам, че си ти. И тогава, какъв проблем? Аз включвам на креатив, няма само честа. Извиняй, само като съм аз тук, ще пише на табелката тия неща. За династията. Това династия, бе, човек. Не, и си сега да покана клипа как такова, че снимам клип в момента, вей, мангал. Кой написа тази табелка за династията, я кажи. Аз се написах. И тогава, И какво? Ама не напранках къщата, нали? ти я пранкваш. Аре, къде си? Ай, готови ли Аз си? даже не знам какво означава пранк. Да, добре. Аз не знам да знаете. Да. Кажете ми верно, вие мислите, че съм айтапа за вас. Да. А какво верно значи пранки? Аз не знам какво означава. Абе, вие сте малумни. Що се огасил климатика? Защото ми то почесал малко, сега ще се свърши. Мари, бе, яхве. Ай, що съм климатика, баните. Окей. Аре, бе, Ари, аз се разберем. идвай на арената, аз чакам там. Ама без стрели и такива работи. С Добре. факли ще се бием. Добре, свакли, ай. Готов ли си? Къде си, бе? Аз съм на арената, тебе Аз те не няма. знам къде е тази арена. Ти си батиш Как мутаняк. ти смотам, но то всичко е в... Добре, надявам се пранка да ви хареса и да Ето, ще ни чуем. помогне.